Здравей, България! Последните дни темата на аглите отново стана първа тема по обсъждане и споделяне в социалните мрежи. Възможно ли е да им се даде такъв шанс, включително и с помощта на депутати, улеснено законодателството, да излязат половината от и без друго малкото осъдени за многото отвличания. Да припомним какво каза Иван Киров, сина на бизнесмена Киро Киров, преди два дни в нашето студио, и ще говорим после с заместник правосъдния министър, дали има нарушения в затвора. Иван Киров го каза в качеството си на жертва на наглите. 17 дни баща му Киро Киров стоя в техен плен. Беше платен и колосален откуп от повече от 1 милион лева. Парите и до ден днешен ги няма. Като един примерен гражданин и някакъв втори шанс държавата, дава ли ми в някакъв етап от моя живот? Защо на тях трябва да им даде? С какво са те повече от един примерен гражданин? Значи излиза, че престъпника има право на втори шанс, но примерните граждани, които си плащаме данъците, няма. Сега кой ще ми гарантира сигурността на семейството ми? Директора на затвора или съда, който ги пуска? Софийски. Те ще ми гарантират ли, да, Софийски градски съд, те ще ми гарантират ли сигурността? Тъй като тези хора не се знае какво ще направят. Те могат пак да тръгнат да отвличат, те могат да тръгнат да си отмъщават. Те в момента разполагат с моите пари. Те в момента доказват, нашата правосъдна система доказва, че по-добре си престъпник, те ще пуснат. Значи, отвличаш, правиш едни 3 милиона, ми то си заслужава. Как се правят 3 милиона с честен труд за 7 години? Те всички са нагли от правосъдна система. Това са хората, които рязаха уши и които рязаха пръсти. Не забравяйте. Това са хората, които държаха хора и заплашваха живота им, защото ако ти не платиш, те ще го убият. Какво защото следващото отвличане няма да им се какво случи. Какво ви казваха на вас? Значи това са убийци и това е равносилно на убийство. Какво ви казваха на вас? Какво помните от разговорите си с тези хора, когато отиват... Казваха ми, искате да ти го върнем на парчета. Искаш ли да ти го върнем на парчета? Ако не платиш, ще го убием. Ти накрая разбра ли кой е този човек, конкретно с когото е била телефонната връзка? И в нас мисля, че с единия, с който, който в момента пускат. Мисля, че с Йожи съм си комуникирал. Така ми казаха разследващите. Да. Аз отидах да се срещна с Ангел Бончев, когато бях отвлекли баща ми за съвет, тъй като в началото не знаех какво да правя. И когато се запознах с него, той ми подаде дясната си ръка, на нея липсваха два пръста. Да, защото Ангел Бончев беше един от отвлечените и като доказателство за хората, които е трябвало да дадат парите за неговия откуп, са били отрязани двата му пръста и изпратени където трябва. Невероятни зверства. Двама от тези осъдени в момента могат да напуснат затвора предсрочно. Възможно ли е това и как изобщо е възможно да се случи според закона? Заместник министър на правосъдието Десислава Ахладова, добро утро и добре дошли. Да знам, че правите проверка по случая конкретно с исканията на Йожи и на Гребеца да бъдат освободени предсрочно. Има подозрение, и то сред жертвите, че с парите, които така и не са открити, се плаща турошвети, за да излязат по-рано от затвора. Проверихте ли? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо честит 1 юни на всички деца. Желая много здраве. Какво установихме, тъй като аз съм заместник министър от една седмица, стъпих длъжност на 23 май 2017 година, и какво установи Министерство на правосъдието във връзка с този случай, който датира преди съответно стъпването ми в длъжност. На първо място двама са предсрочно освободените. Те все още на първа градски съд предсрочно ги освободил, но предстои в апелативен съд обжалва прокуратура предсрочното освобождаване и на двамата протестира. Това е точно. Протестира прокуратурата освобождаването предсрочното и на двамата и предстои в момента апелативният съд да се произнесе. Така че на този етап все още нямаме окончателно решение на апелативния съд. Първата стъпка обаче е през администрацията точно на затвора. Там какво се случва? Разпоредена е проверка, но при направената, която ще даде официално становище от министър Цачева, е разпоредена такава проверка и ще даде официално становище по случая. Но това, което аз направих като проучване, е, че за единият от тях администрацията на затвора е дала отрицателно становище. По отношение обаче на лицето Любомир Димитров, администрацията... Тоест администрацията не е казала да освобождаване това. Точно така. Отрицателно е становището на
на администрацията, като тук, да, като тук евентуално съда съответно е преценил, че са на лице предпоставките за пресрочно. После съда обаче казал да. Да, точно така, тъй като вече има поправка в закона, запознати сте и от февруари месец и по молба на лицето, което е осъдено с влязла сила присъда, съда може да се произнесе, а не само администрацията да бъде тази, която да даде възможност и да бъде сезирана от лицето излежаващо. Преди как е било? Тази преди поправка това... ГЕРБ се приели, значи нямало е възможност преди тази поправка да влезе да в осъдения сам да пише до съда. Точно само така. До администрацията на затвора. Той е бил цетка филтър. Да, точно така. Тази поправка е факт. Законодателно е приета и е приета във връзка с европейски препоръки, съгласно които трябва да се осигури повече съответно възможност да имат пряк достъп до правосъдие на затворниците и да им се осигури съответно 4 квадратна площ, в която да обитават, което няма как при нашето състояние в момента на затворите. Добре, това е друга тема. Значи, за единия от искащите свобода, шефа на затвора е казал не, за другия е казал да. Така, за този, който е казал да, го е казал под условие, за Любомир Димитров, да, аз добре. Говоря с имената, за Любомир Димитров е казано, че аз нося преписката, че следва не се възразява, но като се отчете факта на неприключено спрямо лицето производство. Като в цялата преписка, която е приложена... Друго, освен, че е в затвора, така ли? Той има... Е сега няма... има висящо дело, което е, и ще ви кажа към настоящия момент, има висящо дело за убийство по член 116, но то не е приключило. Знаете, по закон презумпцията за невиновност... дело за убийство точно срещу така, него. Точно така. Той държава присъда за зверствата с отвлеченията. Да, и въпреки всичко... Да, и за, началникът на затвора казва, като се отчете факта на неприключило спрямо лицето производство. Т.е. съдът да има предвид и в цялата тази преписка, която е на затвор, се отчита, че все пак... Чакайте, началника на затвора тук все още ли сме на отговор не, не трябва да бъде пуснат? Ами това становище... Това е за другия. Това е за този, който е създа. Говорим само за него. За другото отрицателно становище няма то, нищо. Въпреки всички тези обстоятелства, които изредихме, и затвора, и в последствие и съда, казват да, излез на свобода. Да, като се мотивират с това, че реално има не влязла в сила присъда, т.е. на лице са формалните предпоставки на член. Не влязла в сила нова присъда. Да, не влязла в сила нова присъда, но реално, да, нали? Но реално предпоставките на член 70, да, не по-малко от една втора. Как си го обяснявате? Обичайно ли е това като реакция? Да. Обичайно ли е, като имаш за ами, аз лично, смятам, че следва да се прецизира работата на администрацията тук на затвора по тези становища, като един от социалните работници ще ви обърна внимание, казал, има пречки пред освобождаването, престъплението се ползва с широка обществена опасност. Тоест, обърнато е внимание от администрацията на затвора, че става въпрос за престъпление, което се ползва с широка обществена опасност. И това обаче... Да, така, нали? Те са решили. Реално, да. А да, защо? Ами, може би аз... Извън документите, какво ви казаха, като ги питахте? Аз не съм говорила, защото е сменен в момента, има смяна на началника на затвора. Вече не е комисар Йоан Йорданов, друг човек е, така че не мога да кажа каква е била причината. Е, да, точно така. В момента вече не е този това лице, началник на затвора. А интересувахте ли се това другото дело, така нареченото висящо, точещото се, за убийство, умишлено ли е, по непредпазливост ли е? Убийството е винаги, да, по 116, доколкото разбрах, е умишлено. Тоест, нямам да. Да, нямам данни, защото няма как съответно да се направи. Защото и в този факт можем да търсим много от кусурите, тази дума да използваме на системата ни, защото колко време се влачи и се точи това дело, висящо за убийство, също е. Това означава, според мен, че е на лице една висока
висящото дело за убийство означава, че все пак има една обществена опасност на лицето и това трябва да се отчита от институциите. Независимо, че то не е приключило с влязла сила присъда, следва да се предприемат такива законодателни промени. Министър Цачева на няколко пъти наблегне и в момента е възложила на съвета по законодателство да се прецизира работата във връзка с даване на становища на, по отношение на началника на затвора. Ще ги пуснат тези двама души. Единият с висящо дело за убийство, другия участва в групата Наглите. Какво, с какво смятате, че ще се занимават те? Мислите ли, че ще станат счетоводители с работно време? Не, аз лично в качеството си на граждани... Какво мислите, че не, биха правили? Не смятам, че биха се занимавали с нещо друго и мога да ви кажа, че основателно се страхувам. Аз също имам дете и зная за какво става въпрос. Как коментирате подозренията, изговорени и от близките на отвлечените, че с неоткритите пари, взети от откупи, се плаща? Не мога. Поверигата. Значи, трябва ли да се провери? Трябва да се провери. За мен прокуратурата е органа, който трябва да провери има ли някой, който по веригата е взел пари. Ние сме възложили проверка именно във връзка само и с тази преписка. Допускате ли го? Ами, без доказателства, аз съм бивш съдия и не мога да кажа, че допускам такова нещо, докато не се ангажират доказателства. Благодаря ви много. Лек ден ви желая. Благодаря. Моля ви кратък отговор за съдията. Ще ви кажа от агенцията по вписванията. С когато бяха разпространени кадри вчера, от дома му, пликове с пари. Очевидно, един кадър ни казваше, че той живее в охолство. Това ли е целта на този кадър с, сега ще го покажат и колегите, с лъскавия апартамент или къща, не знам. Какво с него ще стане сега? Значи министъра на правосъдието го отстранил с заповед от вчера, е отстранил съдия Раденков от длъжност, като счита, че са налице предпоставките, предвидени в член 288 от закона за отстраняването му, т.е. повдигнато е на лицето обвинение. Отстранене от длъжност и само да кажа, три проверки министъра на правосъдието е предприел именно във връзка с работата на агенцията по вписванията. Назначени са такива проверки в 15-дневен срок. Инспектората към Министерство на правосъдието и администрацията ще бъде проверена. Като искам... Да, трябва да приключим. Предстои допълнителна проверка. Той е отстранен. Точно така. Иначе видяхме кадри като от Ермитажа. Благодарим ви. Следен личен въпрос. От коя квота сте в заместник министър? Ли не съм от някаква квота. До сега съм съдия и 19 години съм съдия. Поканена съм като експерт, административен ръководител. От съм 13 години. От съдебната скамейка, В министерството. Да. Благодарим ви за участието.